Мутафчиева, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, госпожо Мутафчиева. Здравейте на вас и на вашите зрители. Извънредно заседание. Прекъснахте ваканцията си за промени в наказателния кодекс и съответно в закон за домашното насилие, където искате да вкарате понятието интимна връзка, за да се поемат и случаи такива, като, за съжаление, този на 18-годишната Дебора в Стара Загора. Много критики обаче отнесе тази промяна и тук е хубаво да дадете своите аргументи. Казват експерти, много трудно ще се доказва интимна връзка, първо. Второ, това ще отвори възможност закон за домашното насилие да с него да се злоупотребява по отношение на други случаи, на бивши гаджета и така нататък. Със сигурност включването на интимна връзка, поне от наша страна, е важно в Закона за защита от домашното насилие. И ако се върнем назад хронологично, ще видим, че това е промяна, която и предишни парламенти сме предлагали. Защо тази промяна е важна? Защото ти можеш да не живееш фактически с един човек или да нямаш дете от него, но да имаш отношения, било той в две различни домакинства, които отново да породят насилие е основано на същите мотиви, каквито биха имали насилниците, ако имат фактическо съжителство. Това дали ще е лесно или трудно ще се тълкува интимната връзка, аз не бих в момента тръгнала да го определям, но бих казала, че това, което ни показа обществото през изминалите седмици, като реакция и като непоносимост от случая с момичета от Стара Загора, всъщност трябва да ни покаже, че хората вече смятат насилието и домашното насилие в истински обществен проблем и е необходимо да бъдат взети ясни и реформаторски действия, които да помогнат на жертвите на насилие. Сега, по отношение на този наистина безпрецедентен обществен отзвук, аз самата бях на тези протести, нито една повече. Изключително много хора, не само в София, в цялата страна. Нещо, което може би от 2013 година насам не бяхме виждали. Обаче, тази спешност и тази бърза писта, цитирам отново юристи, по която се пускате депутатите, крие и много непредвидени завои, на които могат да катастрофират в юридическо преследване един или друг такъв случай. В този смисъл, доколко популистки е насочена тази промяна в момента в законите и не трябва ли всъщност законите да се променят преди да се случи белята и да ни застигне бедата? Със сигурност отзвука беше различен този път, защото протести нито една повече. В продължение на години аз съм била част от тях. Естествено бях и на протестите през изминалата седмица. Популистки не бих определила този ход. Всъщност от страна на Демократична България, а и с колегите от Продължаваме промяната, доста дълго сме работили и сме получвали практиките и в други държави. Обсъждали сме с заинтересовани страни, обсъждали сме в различни формати тази интимна връзка и затова смятам, че именно ние сме тези, които имат водещата роля в това да обяснят и да аргументираме по правилен начин защо е необходима тази промяна. Разбира се, средата на август може би не е най-комфортното време за голяма част от депутатите, но аз се радвам, че виждам, че има воля от страна на колегите това нещо да се случи. Истината е, че тук аз специално не визирам времето, в което се правят тези промени. В крайна сметка това е работата на законодателния орган, на вас, законотворците, независимо дали е август или е септември. По-скоро говоря за следното и ще ви цитирам директно генерал Димо Гилров. Казусът с момичето от Стара Загора не бива да става причина за пожарни действия, каза той миналата седмица при нас. Не се правят промени в наказателния кодекс необмислено и на парче. В законопроекта има доста слабости и когато посягаш да промениш дадено наказание, трябва да си даваш сметка, че промениш системата и баланса. Дават ли си сметка депутатите за това, като всичко това, което ви казвам, то не е насочено лично към вас, а като вас представител на българския парламент?
Надявам се, много добре осъзнавам отговорността. Надявам се също така депутатите да почнем да осъзнаваме отговорността, както казвате вие, предварително, защото не е нужно да идваме на такива, аз съобразно го използвам, поправителни изпити за ревизиране на нещо, което е било предложено, било отхвърлено без ясни мотиви и аргументация и сега отново бива предложено от страна на депутатите. Така че вярвам в това, че е необходимо да помислим малко повече в цяло за системата и наказателния кодекс трябва да се пипа изключително, изключително внимателно. Добре, да влезем в детайли на промените, които всъщност минаха през правната комисия на първо четене. Предвиждат се по-строги наказания при агресия, иска се нанасене на средна, при нанасене на средна телесна повреда, наказанието да е до 8 години затвор при сегашни 6, предвижда се и 2 години затвор при лека телесна повреда, без право на пробация, много важен момент, както и глоба от 500 до 1000 лева. Народните представители приеха на първо четене и другата промяна, за която заговорихме с вас в началото, понятието интимна връзка също да бъде заложено в Закон за домашното насилие. И реално насилието да не се зачита само за такова при брак или съжителство, а да се добави и интимна връзка, т.е. и този вид взаимоотношения. Хора, които не живеят заедно, но са си гаджета и са в някакви такива интимни взаимоотношения. Сега, обаче омбудсмана Диана Ковачева предложи и нещо друго, да се създадат нови състави за изтезание. Изтезания, мъчения, след малко ще намеря повече детайли. Да, обаче, за да ги внесе, тя не може да ги внесе поради закона, тъй като е омбудсман. Това разговаряхме с нея миналата седмица. Трябва да има депутат, група от депутати, които да внесат тези предложения от нейно име. Какво се случи? Така и не разбрах след тази правна комисия. Посрещнахте ли тези предложения за нови състави в наказателния кодекс с така зелена светлина? Към момента няма обсъждане от страна на депутатите, или поне на мен не ми е известно, аз не съм член на правна комисия на тези предложения, но смятам, че лично като човек и като жена депутат, смятам, че това е изключително важно, защото понякога насилието то не е толкова до болката, а наистина до това какви психически щети нанася на жертвата, така че има необходимост да се работи по това. С колегите от правна комисия мисля, че предстоят такива разговори. Благодаря ви, госпожо Матъвчиева, за това включване. Ще видим те първа как ще продължат дискусиите и разискванията на живо в ефира ни от пленарната зала. В 10 часа, точно след 6 минути, ще започне и заседанието на народните представители, извънредното такова. Колеги, имаме ли възможност да погледнем към пленарната зала, ако работят вече камерите ни? Да видим картина. Вероятно депутатите вече се събират и заемат своите места. Виждаме известно движение, все още е доста спокойно. А случайно да имаме възможността да погледнем и навън какво се случва при Благойци Целков или това ще направим след новините? След новините. Добре. Уважаеми зрители, отиваме към новините. Водещите теми до този час следим в този момент. Вижте ги в емисията ни. Веднага след това се връщаме тук и продължаваме с останалите теми. Паралелно следим заседанието в парламента, следим и протеста навън, който работи и отразява днес Благойци Целков.